Колко ще се извиси Конституционният съд с експертизата на Десислава Атанасова? Ротационни врътки за регулаторите. Ще се справи ли на фронта Украйна с урязаната американска подкрепа? Кой кого заслужава повече, Пеевски ДПС или ДПС Пеевски? В студиото някогашният депутат от ДПС Гюнер Тахир, адвокат Петър Славов, журналистът Иво Инджев. Гледайте Демокрацията с мен, Марио Гаврилов, защото демокрацията – това си ти.